в един сървър. Мисля, че сървъра е подходящ за снимане, защото има доста свободни места за строене, има фри, можеш да строиш колкото искаш. Сега започнахме нашата нова къща и мислим да е голяма. Ще се върнем, когато е поне малко готова, защото мисля, че няма да ви е интересно да гледате как строим. И до след малко, хора. И ние се върнахме, не построихме цялата къща, но сме до някъде все пак. Забравих да кажа, хора, аз съм Баба Миша и се абонирайте за моя YouTube канал. Да, моя канал. Ако ви харесват видеото ми пишете и... Ако ви дразним с нещо, напишете ни в коментарите и ние ще се поправим. Много искаме да станем известни, но това ще стане само с ваша помощ. Окей, стига дрънкане, виждате какво става в къщата. Да. В първи епизод ви казах, че аз обичам по неоформени къщи. Да ви кажа само, ако някой не гледал неговата поредица, първи или втори епизод, и ако този клип, ако сте гледали само този клип ви е станал интересен, може да си върнете и да гледате първи или втори. Имам и клип за помощ, как да се свържете на синглплеер с Хамачи, с вашите приятели. Той много искам да ви помогне и да наде така. Хайде, Би, смога да разкажи за твоите клипове. Моето клип е предимно на Roblox, но сега ще качвам клип, в който ще ви покажа как се играе, какво е най-важното нещо, на което трябва да разчиташ, когато играеш Майнкрафт. Моите клипове са оцеляване. Някога показвам сървъри и да, това са моите клипове. Сега ще отидем на Warp Free, защото ми свършиха камъните. Значи, ето го, Stone. И да продължаваме с нашата къща. Също да ви кажа, хора, не пишете, не ни хитвайте, ако не ви харесвате. Знаете, както се каза, ние се опитваме да ставаме все по-добри. Това беше всичко от нас за този епизод. Знам, че беше кратко и до нови срещи.